55-годишният Стефан Синяков е трябвало да се пенсионира след година и половина. Вчерашният работен ден обаче слага край на живота му. Докато мъжът работи под земята, вагонетка излиза от релсите, засилва се по наклона и със страшна сила го удря. Трима негови колеги се отървават като по чудо. Мъжът бързо изведен на повърхността, но издъхва в частната болница в Благоевград. Миньорите са потресени от тежкия инцидент с вагонетката. Страната тегли надолу вагоните, шофьора майка му отира надолу по вагоните. И последния вагон му я бил жакач, не може откачил и последния вагон пад, може не е била жакач, не е тръмодил трана долу тези вагоните и не може да са били, доколко знам, 4 човека. И то не може да избеги и тримата. Ако не са избегали уния тримата, и тия, че тримата може да са на место. Проверките на експертите от инспекция по труда са приключили в 2 часа след полунощ. Резултати се очакват след дни. В селото на Синяков, Долно Осеново, трагедията е голяма. Съпругата му е приета в болница в стрес. Двете му деца живеят в чужбина. През 2013 година в мината след срутване на земна маса загинаха 4 миньори, а в последствие на няколко пъти се случваха инциденти, при които жертви нямаше. Въпреки проблемите в мината, работят много от мъжете в региона на Симитли. Не заради високата пенсия, защото се пенсионираш на 45 години. Първа категория 45 години. Не заради високата пенсия. Високи пенсии едно време при държавно са взимали. Хората сега получават по 910, по 920 лева. За мина Ураново се предполага, че е собственост на бизнесмена Красимир Михайлов. Племенникът на Михайлов Станислав Тасев, сочен като фиктивен собственик на мината, пристигна днес в Симитли, но пред медиите остана безмълвен. Утре ръководството на община Симитли ще даде пресконференция по повод инцидента.